Тази събота продължаваме да следим новините от Украйна и отзвука на военните действия, които в момента се водят там. Правим това заедно с специалния ни пратеник в украинската столица Цветана Балабанова и с Петромира Кирчева, която се намира в Дуранкулак. Това е мястото, откъдето пристигнаха на наша територия първите бежанци от Украйна. Но първо към Цвети с последните новини от украинската столица. Простете, Цвети, към теб. Добър ден. Вече около 45 минути доста постоянно чуваме взривове. Първоначално бяха малко по-близки. Сега са на доста по-далечно разстояние, но определено през 2-3 минути се чуват взривове. Иначе ново съобщение получихме от местните власти да не излизаме на улицата заради постоянната опасност. Метрото в града вече не работи, всички влакове са спрени, но метростанциите остават отворени и там продължават да се укриват стотици и стотици граждани на Киев. А пък по последното съобщение на кмета Виталий Кличко в социалните мрежи беше, че в момента руски войски в града няма, но се опитват да пробият от различни посоки. Чуйте още от него. Друзи, драги кияне, нищо била слабное. Нощта мина спокойно. Агресорът иска да пробие от запад, от страната на Житомир. Има унищожени десантни групи. Ситуацията е под контрол. За съжаление има 35 ранени, от тях 2 деца. Движението в Киев е затруднено. Градският транспорт не работи. Хората могат да използват метрото и като бомбоубежище. Внимавайте за провокатори и за хора, които маркират цели. Моля ви, пазете се и идете в укритията. Няма нито един превзет областен град. Да живее Украина! Слава на героите! Слава Украине! В официалните канали на властите в Телеграм се разпространяват вече планове на различните градове, как могат хората да се евакуират с влак. Цвети, за тази последна информация за случващото се в украинската столица Киев.